Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5, където ще играем мини игри. Тъй като знам, че доста от вас искат да гледат и ролплей, а не само мини игри, тази неделя от 19.00 в Facebook страницата ми ще има стрим, където ще направим ролплей филм на живо. Линк към нея може да откриете долу в описанието, може да я харесате и да я последвате, за да получавате и известия, когато качвам неща или когато съм на живо. Стримът ще продължи 2 часа и през цялото време ще ви бъде интересно, тъй като това няма да бъде обикновен ролплей, а ще бъде филм. Съвсем скоро ще пустим и трейлър, който ще бъде качен в комьюнити таба, така че очаквайте го. И нещо последно преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Да ги мачкаме! Давай да ги смачкаме. Тъпото е, че сме на дъжд. Ох, говори ми! А човек, ужас! Това няма спирачка! Не, не. Като на масло съм! Няма потегляне! Окей, определено това ще бъде забавно. А, мале, направиха ми прес от двете страни. Човек не може да се тръгне. Аз тук ще се боря с дъжда, не с хората. Абсолютно. То бива, ма. Някаква ужасна буря порой. Мале. Охо. Ние сте сме от един отбор, супер. Да. Какъв късмет. Не, жълт, се вас! Хора, които са отвънка. Оп! Така опитах се да помогна на моя. Мисля, че се получи работата. Ааа, един от червените пада. Супер! С изравнени сили сме. Мисля, че да. Да, не си хвърли го. Чакай да изкърли. Аз ще внимавам. Ела, тука се васт! Оп, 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 право надолу, право надолу. Айде, айде, айде! Човек, убих ли го? Оп! А, нашия се жертва! Севаст умира, окей. Айде, ме изхвърлиха. Уайлда оцеля! Найс, ман. Така, стой са назад, напред. Ние сме двама на трима. Ме изхвърлиха. Нищо. Много рампа ми направиха. Мегата някакво се бори за оцеляване. Да. Айде. А, помогнаха му на Джеф. Разкарай се от тук, Джефи. А ти трябва да ги спреш. Айде, ти си сам. Ей, сам срещу трима. Май, защото мегата ще се жертва за тебе. Мегички? А, не, лошо. Рипси. Нямаше, много гадно ме блъсна. А, не. Той път няма да им дадем на червените. Това скъл, нали е българин? Да. Не. Търтъл не играе. Наша се забива в него. Аз съм долу на зелената. Внимавай там. Рейсър е! Удри! Давай. Е, си харесам една внутри. Трябва да блъскаме червените. Как са 6 човека те? Мале, откъде толкова много? Не бе, Севаст. Не дей с лошо. Бъди приятел. Внутри! Махай се тука. О, не. О, не, гаден дъжд. Така, оп, количка, давай. Не успях, за малко не успях. Айде тук отново е аут. Един от нашите също падна. Колко станахме? Двама или да? Червените са 6 човека, няма как. 5. Защо са толкова много тези, бе? Айде умирайте. Супер. Те са 6. Бой по червените. Е, той е тука, пич. А, добре, изравнихме се изведнъж. Да, ма жълтия погина. А, не! Или печелим, или губим. Да. На този колата му е изкривена много гадно. Оп! Спрях ли го? Я да видим. Пътни! Yes! По същия начин трябва да прецакаш и скъла. И сте вие. Опитвам се. Ето. Падна ли? Давай, бутни го. Айде, заминавай! Nice. Браво. Yes! Изядох ги, бе! Мачкай! Добре, айде да видим сега какво ще стане. Аз ще пробвам този път да се задържа малко повече.
Нека със сева пак се разминаваме. Аз това правя, гледам да играя по-защитно и... много да не ги търбушам, въпреки че ме изкушават. Опа! Червените започват лошо. Самото начало ли, да, бе? Деймара падна от нашите, не, защо? Олеле! Този извади късмет. Упси! Турбо! Така, я да видим сега какво става тука. По тоят мали човек! Как го обърнах? Ако беше една идея, по-силно можеше да умре. Аз слизам на зеленото, опа! Я съм на зеленото. Нещо много се опитва да ме блъскат тия гадове. Така, този е риб. Разкари се от тука жълт. Къш, къш. Аз мисля, сега пък жълтите печелят. Ех, значи. Мегата падна. Яс, яс. Не. Ах. Нещо не ти върви. Не знам защо екземпляра не иска да издрапате така ситуация. Обикновено става. Днес не става. Днеска не знам не защо. При мен всичко е точно. Не е точно. Скъла, успях ли да го изблъскам? Не. А, защо има трима жълти? Само аз съм от нашите. Това не е хубаво. Проблема, че има двама червени. Върни се, Васе, веднага! Връщам се! Айде, не! Изчакай да те бутнат. Не, това няма да ти помогне. Възкръснах! Убих ги! Останах едно петно! Ти си срещу скълкара шереса. Българин срещу българин, човек! Това го го спечеля! Чакай, ще го изчакам. Ще го изчакам. Ела тука, приятелче. Ела. Удари ме! Шибна отзад. Това чакам. Ах, ах, ти гаден скъл. Ела, моето момче. Ела. Добре. Ей, тука са. Вече се решава. Я да видим. Сумата си изиграл, не дей да... Айде, да, да. Падна сам. Yes! Победата е наша, мачкай! Браво. Какво да взема? Много ясно, че ще вземеш Wastelander. Wastelander! Васе, слушай сега. Не карай бавно в началото стирчета. Изпревари тия пред теб. Изпревари ги. Това няма да помогне. Ще помогне. Ти на мен ли ще успорваш? Васе, ти верно ми взе Wastelander-а. Прецака ли ме той? Естествено. Ох, днес изкъсах нервите. Аз гледам, ти скъсам друго. Не, нищо не искам да ми късаш, моля ти се. Не дей. Ако пипаш скъл кръшър, ще загубиш играта. Не го пипай, а така. Лайлът брика трябва да го удариш отзад с възможно най-могъща сила. Чакай, този не играе. Абе брат, ще гръмнеш и ще ме убиеш. Василия, ти ще... Стой. Разигра се! Отказа ми колата! Карай ли, брат, карай! Нацни ес. Споко. Така, Васе, имаш един избор. Айде, лип се Васт. Какъв избор има, монстре? Имаш един избор. И то е? Да умреш. А, не! А, не! Няма да стане! Васе, знаеш ли какъв е проблема на този избор? Чакай, Руми се обърна. Айде, чао! Ще ти кажа каква е уловката в този избор. Не, твърде много се отпред. Стой! Мерси, Нутри, мерси много. Да се, да ти кажа ловката към този твой избор, който е... Брат, тихо! Няма. Този иска да ме пласне, Тук що бутна този, който мина ля път. Турбо, да те изкарам ли? Изчезвай, Васе, изчезвай. Васе, ако не удариш Турбо и не го изкараш от играта, губиш. Не. Удари Турбо, удари Турбо. Не, го бъснаха вече, той е риб. Да се съжалявам, губиш. Няма. Губиш. Ти па ще кажеш. Да си призная, че монстър е аутист. Абсолютно. Поздрав за всички хора от стрима на Турбо. Айде! Чакай! Останахме трима! Мри бе. Не може някакъв Wastelander да спечели. Може! Не. Сега ще видиш. Трябваше да си затвърдиш победата, като удариш Турбо, ама ти не го направи.
Спокойно! Затвърдил съм я. Не си затвърдил нищо, ти си я втвърдил. И няма да стигнеш никога до нея. Абе, този тук не дава ли газ? Защо кара толкова бавно? Не, просто Wastelander е бавен. О, не. Това не ми харесва. Този дюн бъгито. Тоест дюн. Защото ще умра. Абе, другите умират ли? Не, не умираш. Умираш. А, не, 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 аз не умирам. Следващия умираш ти, защото тирчето ти е да не ти кажа какво. Да, знам, бавно е. Онзи не може да кара, брат, гледай го. Чакай, чакай, дай ми буст, дай ми буст. Да, гледай го как кара този, бе. Дай ми буст, моля ти се. А сега, ако получиш от неговият буст... Той умря, той умря! Хайде, хайде, свършвай, свършвай, свършвай! Yes, yes, спечелих, казах ли ти, а? А? По-стара монстър е. Аз просто реших, Васе, да ти помогна да направиш една победа и ти, защото нямаш какво да качиш. Ти си ми помогнал! Да? Ти ме кълнеше през цялото време, бе! Дропшот! Yes! Тук ми е силата! Само че не с тия коли, ако обичаш игра. И любимото Ауди, гледай го, кое е грозничко. Даже отзади имаме. Абе, не, тук ще бъде трудно. Защо съм от сините? Човек, имам жена в отбора. Как да спечеля? Стига, коя жена? Жените, всички внутри. Знаят, мега умря! Не стига ли, човек? Точно тя ще иска един нещата. Айде да видим. Василий, Василий имаше една рампа и твоя удари. Оп! Умри, умри! Може да ти се струва, че шафта разкорява бавно, но не баш. Да, да, да. И аз това си мисля смисъл. Аз се опитах да помогна на дай. Опа! Видела! Ти върху рампата и си се качи. Това ми хареса. Добре, а не ме блъскай, бе, брат. То така е достатъчно трудно, когато платформите падат. Мисля, че Оракъл беше най-добрият избор тук. Оракъл? Аз и нутри сме само от отбора си. Турбо е ли лав? Здравей! Умри! Мале, на косъм беше. Тай кола просто. Ужас, ужас. Този там се въргаля. Абе, червения фъгъл, какво прави? Кефис. А, браво. На своето мизерно съществуване. Оп, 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 чакай, че не виждам кой къде е. Този розови оцеля някакво. Имаш ли всичко ти? А, Васе, нали знаеш, че тук взима Телгейтър, защото е буку. Оп, оп. Така, оцелях. Не бутай нутри! Ей, няма да я пипаш. От моят отборе. Тука пада, тука пада! Не, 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 потегли, потегли! Това го видях как мина над мен. Мини от другата страна. Да, аз това си мисля. Турбо взе буст. Мале, много не червено да виждам. Спеш, дори не е толкова близо. Давай я оцелях. Тамо без да викаш шърта на такова. Ай, добри, Джефи! Защо не вземеш буст, ми кажи? Имаш възможност да вземеш 200 буста, един не отиде да вземеш. Ей, сега ще загубиш. Назад, назад, назад. Как ме обърна гадната рампа, човек? Васил стана на едно малко синьо облаче. Не искам опциите за Windows да ми излизат точно в този момент. Само го гледам как се телепортира и се чудя какво става. А то прекрасният му Windows. Reminder to myself да се настроя. Значи той е единственият човек, който познавам с платен Windows и му прави проблеми. А ние скакнатите нямаме, разбира се. Да бе, човек, аз legit си имам оригинален Windows и ми излиза, че имам някакъв проблем с лиценза. Турбо. Да. О, не! Така, айде, умирайте, умирайте, умирайте! Искам да гледам моят отбор на първо място. Този път Мегата живее. Това е добре. Кой е от розовите? Айди, Иванчо! Нутри, не, не! Браво! Спаси се. Здравей, Мега. Спаси, имам чувството, че ти си малко слаб. Не, да не си едно ок. Опаля. Не. Вайпър е. Васе, полезрението ти е като на циклоп, честно ти казвам. Какво да направя? Гледай. Така.
Така, гледам, спокойно. Се отблъсна от него. Падаш ли платформи навсякъде? Yes, Джеф е мъртъв. Така. Умирите, гадове. От тази страна сме само сини и един червен. Ау, дойдоха и другите. Гадове. Скъпих си буста. Не, фъгала. Супер. It's time to say goodbye. Някой си замина май. Wild. Гад бръсна, гад бръсна. Ай, yes. Турборип. Ето, дами и господа, когато Турбо иска да повярно, но за ръцето му не позволява. Така, живея. Лесно е мега умря. Ти осъзнаваш ли вече, че ти почти не правиш нищо в момента? А какво трябва можеш... да правя? Смисъл, трябва да оцелея. Дори не минаваш през моста, брат. Чакай! Не! Отново остава двама! Винаги умирам, когато останат двама! И познай какви са цветовете и ми какви няма. Вайпера умира. Той се телепортна! Какво? Мале! Какъв късметлия? Даже на мен не ми лаги толкова. То всичко е червено! What? Айде умря! Битъл спечели. Окей, първите две мини игри ги спечелихме, но за жалост на последното нямах този късмет. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!